И здравейте хора, аз съм Добрейкър. Тук при мен Янко Пави, който да си цъка картуарс на моя таблет, защото е на квалитет. Няма шарина. И така. Значи, днес е петък, явката трябва да съм, обаче му е развален в екшена. И това дойде при мен. Не случи, че искам. Ще рисуваме на нива на картуарс и аз па на картуарс на Happy Wheels и след като море. Да, и чудихме се. Да, и аз хората. Чудихме се какво да играме. И аз стигнах до извода, че от миналата седмица не съм снимал на Happy Wheels. Да. В момента се виждаш, Не знам. Лягва камерата. Нажалост. Кой дропа? Диаманти! Колко диаманта? Един. Добре бе, тихо е. Два диаманта. Добре. Постави холидея, бе, човек. Холидея, тук два. Става ли да ти ги пусна из диаманта? А? Ще не иска да се случват. Сега че отворим другите два. Добре. Значи, миналия път, ако си спомните в един клип, играхме Pro. Обаче, БТФ и ще започнем. Малко съм. Не знам какъв съм. Сополив, може би. Но не знам какво се прави. О, е път якото. Евка, виж! Аз летил! Скейтборд! Да? Яка, не? Да, ти имаш толкова пари. Защо не каза, че там има такова? Ти не Гъти. знаеш. Ба, човек, ти имаш еки карта? Как мислиш, Явка? Ще ти бъде много. Нека Край да другото ниво с малко. Джонси. Валка, знаеш коя е последната карта от Зарят? Фън гейм. Валка, знаеш коя карта е последната от Зарят? Не. Джон Сена! О, тук съм играл на Яко. Вкарай отзад. О. Майко, как ми мина тъпката. Значи, не знам дали така ще е по-лесно. Да. Ана здравица. Ама ще. Къде е тъпката? Ма мога да удариш от това подскачащото да е изстрелва. Знам, аз съм ли го направих тук що. Още малко. Бу-бу. Това ти показва, че си много шумно. Бач! Boom, bitch! Get out the way! Boom, bitch! Get out the way! Get out the way! Get out the way! Не си. Съм лязал. Миньонс някой си. Спидран. Не, ара. Цепи си там. Цепи си там картуарс. Go. Here for fun. Shit! Не може да искам. What the fuck is that? Bitch! Валка, bitch. Oh, really? Yep. Аз ти го е. Капу. Той си въобразил тук. Той е побъркан тип. JB. Jetron. Няма батера. Изключвай. Няма да съм JB. Я виж, JB е по-лошо от... Come on, bitch. Oh, shit. Ah, shit. Той е джет му влезе в... Слабините. Oh, shit. White Ninja! Look at that. Това е bullshit. Това е bullshit. И е много брутално. Really? Та така, за тази Коледа съм решил да си взимам нов телевизор за стаята, защото е много тъп. Един такъв, никакъв. Един плазма. Колко да има. Какво се прави тук? Ей! Това не е на кръвата. Какво се прави тук? Спот.
И ти не знаеш за какво става въпрос, нали? Не. Трябва да открием разликите. Ооо, ма така кажи. Come on, bitch. Let's go. Не мога ли? Да, бе, те са толкова лесни тия. Ще дори няма с... Свещите. Какво? Свещите разликата. Да. Чуше ме. Хей. Малката. Та-та-та-та-та-та. Тук бутилката е зелена. Let's go, bitch. Тук е накрая цъкаш. Последната. Да! Добре. Та така. Значи, това бъгна. Ей, това нещо бъгна. Това нещо бъгна. Ето. О, шит. Сега трябва. Не ти е проблем. Така? Браво. Пибоп. JB, няма съм JB, няма и да съм нуб. Още съм нищо. Вот, окей. Ударя го. Няма съм нуб. Умира. О, шит. Тук знаеш ли какво трябва да напишат? Какво? Сет Ролинс. Вместо Джастин Бибер. Знаеш ли, ако в Фейсбук има кой е по-голям мъж? Джастин Бибер или Сет Ролинс? Честно ти кажа, ще ми е трудно да отговоря. О, ти известен чест. О, обичам го това. Каквото и да е. Май одеве го играхме, не се спомням. Да. Значи в същия клип го играхме. Perfection Smooth. Май, или в друг, не знам. Значи защо пак забравих, че няма такива? Let's go. Даже имам 3 звезди, че отварям. Една звезда. Значи трябва да се Един чест, 3 звезди, Rare Card. И... Детектив Боби. Пери. Не може да си направиш Р. Да прави. Защо си стигаш до това невъзможно да се... Аз не знам какво стана. Добре. Пропускаме тези с специализен играч. Мистер Плеер. Защото ние не ми се играем. О, я обичам ти такива нива. Шурикен джа... Не вдеват! Ту баус. А така. Я биче. Ту баус. Това е добре. Си го еш телефон. Не. Аре, Още ту баус. Ма няма да ми извърши работа, бич. да, за малко 9 пак. Ту баус. За малко. Иш. Демет. Ще го хвана за мъчко. Не мога. Те ли че кажеш, бе, не съм хващал. Ма съм млади. Let's go, bitch! Да, те докато дойдат... Шурикен... Win! Damn! Как умрях? Някакво нощи ме пак. Так! Аз? Не. Играй си карта аз. Нали имаш нещо? Прека от самък букук ще имам. Извиняй. Значи ето това... Това ще е проблем. Damn. Bullshit! Е така. Ама защо? Направил ли? Аз ли какво съм направил? Какво си направил? Башит! Шурикен нинджа. Успя ли? Не. Я нищо не. Че, ще пробвам нещо. Давай, бърже! Аз сама ще да се защита! Трябваше да го метнеш. За шанс да вин. Добре. Ако целиш така да. Аз на рандом си метам. Я!
не успя. Аз съм the best Геймър. in the world. Та така, не знам от колко време снимам. Та да, имам вебкам и съм на лаптоп и мога да регулирам. Уибо. Виждате ли тавана? Виждате? А я виж такъв телевизор си има. О, шит, изместих стъклото. Аха, хубав е. О, шит. Така, какво се правя? Престап. Нищо. Рисувам. Престарт, прес, контрол плюс T. Так. Да харесаш с 5 думи. Да ме наричай умник. Тогава как да те наричам? Идиот? Не ме наричай идиот. Тогава ти те викам умник. Не ми викай умник. Тогава как да ти викам бе? Баба ти. Бабо! Enjoy. Бабо, enjoy. Click the girl. Момиче. Ти малумен ли си? Я ти съм да ми Прес тап. Ама няма смисъл. Снимам дед. Type tweet. Я снимам дед. Не може. Пак. Tape naked girl. Какво е tape? Опа, спре. Значи стана малко бърко, защото не си, че съм спрял клипа. Добре, аз не знам това ниво как се минава по дяволите. Това не се минава. И веднага се. Не съм. Значи, бате. Ея! Дали мога да го престоя с ръките? Не. Прес Ctrl плюс Т. Не, няма. Restart. Click the girl. Type the girl. Добре, това ниво не знам как се минава. Как се минава? Така, мисля това да е за края на нашия клип. Ако сте оцелели до него. Да, ако сте оцелели. Явката ще си каже неговото. Чао за... Чао! Не казваш така в клиповете. Харесате, абонирайте се и това беше всичко от нас. Чао, чао! Бай!